става тук, бе? Добре, че с нещо ви помогна. С какво да ми помогнеш? Тук що бях тука? Не, за първ път влизате, моля ви се. Как за пръв път, бе? Ето що, преди секунди бях Господин, тука. за първ път влизате, какво ще желаете? Влизам. Дай ми една кола. Чакай малко, кола казах, бе. Кола де? Така кола, това е тоник. Как е? Кола е това? Ти нормално ли си тоник е това кола ми даваш сега? Не си пил някое друго кафе, не прия да дойдеш тук. Кола е това, не виждаш ли? Ето се поем. Върна кола, бе. Това верно има вкусна кола. Какво става тук, бе? Първо се телепортирах от врата на врата. Сега това има вкусна кола. То поне има късмет за разлика от мен. Да, много пак мога по този път да стане. Да, намиричка. Че малко се разбира, бе? Разбира се, че бира. Извиня, моля, ползвам компютър. Казвай. Много си. Има слухове, че единствен начин, който да се измъкнете е като изпиете нещо уникално, което може да бъде намерено само единствено в този бар на необяснимите явления. Едно единствено нещо. Дай ще изпия всичко това. Ама имам само 2 кинта. Как ще го направя това? Спечели! Спечелих, брато, 500 за зибански чампаци. Тук кажеш 500 кинт, така ли? Така, горе-долу така. Колечка. Кинта са! Ама. Айде, като за тея може. Да, на кола. Дай 3 зони. Дай тоник. Дървине! Дай тоник. Мирички, върве! Дай един тоник. Береме! Дай го рулата. То не е за първо. Дай го! Аз ще ти пъта. Дай го, Ти бе! не се продава. Дай ми тогава... една бира. Сега.
Защо не се измъкнах? Нали трябваше... като пием това да си тръгна. Нали трябваше да мога да се прибера вкъщи. И защо не стана, бармане? Абе, брато, тя си стекал срок на годност.